И здравейте, драги зрители, аз съм Виктор Йорданов. Днес ще играем малко Clash of Clans. Ще справим Warbase и други неща. Така, първо, това съм аз. Не съм толкова много добър. Аз започнах преди няколко седмици, при 4-5 седмици, нещо такова. И да, това е, аз си създадох този клан. Имаме 12 човека. Ето, този е най-добрия. Не знам дали е добър или не, но мисля, че е добър. Обаче, ето този беше в моя клан, който е доста добър. И понеже тогава започнахме война и ни даде, вижте какъв противник, ето вижте. Ще паднем доста здраво. Ще ни победят, имах преди. Втори също е добър. Третия също е добър. Четвърти, пети. Добър е. Шести. Това е добър. Седми вече направо нямам думи. Осми слаба работа. Девети, десети. Ето сега ние. Владо. Този. Марти Виктор. Артриан XD. Сал, който се лефна. Аз, което ще си оправя тук базата. Този Цимент там. Мартин Виктор. Нещо си там. Кока-кола. И Вики Пики. Така. Сега ще си оправя Warbase, защото ми е, не знам, не е добра. Така. Таунхал в средата. Не. Мортъра в средата, до него таунхала. Защото така мортъра покрива най-много място. След това слагаме Air Defense и след това около тях ресурсите. God сториджовете, еликсир сториджовете и около тях всичките мини и колектори. Така, и сега около тях оръжията. Първо започваме с камъни. Аз винаги ги слагам ето така. И същото правя с арчер. Тук
ще сложа нещо. Не знам какво обаче. Аре, един билдър свет. Тук слагам Wizard Tower-а. Сега почваме да ги ограждаме. Така. Какво направим? Искам така да направя. И сега тук да сложа ето тези огради. И ето сега. Така. И сега почваме да... Така. И сега започваме да ги ограждаме. О! Може да те махнем. Сложа това. Това ще го махна. Ще сложа това. Така по-добре. Така. Сега слагаме Clan Castle. Сега започваме да слагаме оградата. Трябва да побързам, защото нямам много време. Бързо!
И това беше всичко от нас, драги зрители.